състезателите в третия полуфинал на едноместно кано са юноши на 500 метра. Вече са по трасето. Най-добро междинно време към момента е бразилски състезател, следвано от Германия, и на трето място се движи нашият представител Мартин Нанчев. First play time for Dos Santos, followed by Conrad Becker, and on third position at the moment Мартин Нанчев from Bulgaria. С доста голяма разлика е бразилския състезател от своите конкуренти, но виждаме една финална атака и от нашият представител в шести коридор Мартин Нанчев положи много финални усилия. Нека да видим дали той успя да вземе второто място. Първото обаче е за Матеос Дос Сантос от Бразилия. И така нашият представител Мартин Нанчев взе втора позиция и утре ще го видим в борбата за медалите. А на трето място е германският представител Конрад Бекер. First place for Mateus Dos Santos from Brazil, second for Bulgarian Мартин Нанчев, and third place for Конрад Бекер from Germany. Those are the three boats who that qualified for Final A. Това бяха и трите лодки, които ще участват в финала. И ще се намесят в борбата за медалите в утрешния ден. А датчанина Артур Скейлс